Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Никола Николов задава два въпроса интересни. Първият от тях е свързан с бюджетните тавани и отношенията между производителите и клиентските отбори. Дали продажбата, печалбата от продажбата на всички компоненти към клиентски отбор се добавя към съществуващия бюджет на производителя и как производителя харчи от бюджета си за интегрирането на собствените си компоненти, които биват продавани и към други отбори. Значи, тези отношения също са доста добре регламентирани в самите договори, които имат за доставка на задвижещи системи отделните отбори. Значи, ФИА имаше идея и ще се опитат вероятно в следващия етап на развитие да фиксират цените, по които един производител на задвижеща система да продаде на клиентски отбор задвижещата система. В тези цени се включват и резервни части, включва се често път и обслужване. Част от екип, който наблюдава това, което се случва с задвижещата система. Сега, при конкретни повреди и необходимост да се доставя допълнителни части, мисля, че всичко това също е пакет. Тоест, то е вече в някаква степен договорено. Не съм сигурен обаче за конкретика при, примерно, разрушаване напълно на двигател или задвижеща система, да речем сега с инцидента на Мик Шумахер в Джеда. Окей, там оказва се, че двигателя е добре, но не е ясно точно какво е стоянието на скоростната кутия. Тя идва от Ферари. Как точно ще бъде калкулирана цялата загуба, защото Гюнтер Штайнер говори за цена около 500 000 до 1 милион, т.е. ще струва изграждането на нови автомобил, кокпита е окей. Как това влияе на бюджета на отбора? Влияе така, че то е вътре в бюджета. Т.е. няма за сега още увеличаване на бюджетния таван за нещо подобно, за клиентски отбор. Няма и вариант, при който отбора, който доставя частите, по някакъв начин да е освободен, нали, да получи допълнителни пари за това, че дава допълнителни компоненти на автомобилите. Бюджетният таван е много строго фиксиран, много сложно е следенето на всички тези взаимовръзки, харчове, прехвърляне на оборудване. Знаете, че по-скоро съмненията са за това дали един от клиентските отбори не изследва нещо, което може да помогне и на другия отбор. ФИА следи за това да няма подобен трансфер на информация, до каква степен успява, вече е един много дълъг въпрос, защото, да речем, Хаас работи в аеродинамичния тунел на Ферари, Алфа Таури работи в аеродинамичния тунел на Ред Бул, дали тези данни не се шерват. Трудно е да се разграничи, окей, те следят, имат кодове, имат един куп системи, с които би трябвало да се опитват да няма подобен трансфер на информация. Дали успяват е съвсем различна тема, дали успяват да се предпазят от това голям концерт като Мерцедес, примерно, да работи по някаква програма съвсем различна и някакво ноу-хау да не слиза към отбора. За мен това са наистина много сложни въпроси, но самата конкретика в плащането на подобни детайли всъщност е фиксирана и там не може да има някаква специфична игра. Така че производителите на задвижещи системи си имат своите пари, производителите на шасита на екипа си имат своите пари. Не би трябвало, примерно, пари от, в случая с Мерцедес, да речем, от Brixworth, където се произвеждат задвижещите системи, да преминават към Бракли, където се правят самите автомобили за формулата, без това да се санкционира и по някакъв начин да се проследи. Просто отбора тя да разполага с 140 милиона, които да изхарчи за развитието на свой автомобил при определените критерии. Знаете, примерно Мерцедес като шампиони имат по-малко време в тунела, могат по-малко детайли да изследват в компютрите си и това е част от ограниченията, от идеите за изравняване на силите. Не биха могли да си ползват по някакъв друг начин тези допълнителни средства, които ще дойдат, примерно от продажбата на един отбор, пък те да се приспаднат. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.